Здравейте, добри и загрижени хора! Днес реших да насоча вниманието ви към едно много интересно явление. Но преди това искам да ви попитам, я ми кажете, вие винаги четете ли опаковките в магазините на храните, които избирате да купите? И изобщо давате ли си сметка за какво си давате парите, защото според мен, ако се замислите малко повече и започнете да четете съдържанието на храните, които купувате, ще видите, че много често вие спонсорирате развитието на бизнеси, които не винаги работят в полза на вашето здраве. Днес реших да ви разкажа за най-често срещаните изкуствено добавени хранителни добавки в храните, които най-често купуваме, за да може да бъдете малко по-осъзнати и при избора на вашата храна и да си давате сметка къде точно отиват парите ви и дали наистина ги инвестирате във вашето здраве или правите неосъзнато точно обратното. Преди това обаче искам да ви напомня да се абонирате за моя канал, ако смятате, че съдържанието, което правя, има смисъл за вас и ви помага да живеете все по-качествено, а и така ще ви помагате да стигам до все повече хора, които се чувстват достатъчно осъзнати и отговорни за собственото си здраве и са готови да предприемат някакви действия, за да го съхранят в дългосрочен план. А и така ще ви вдъхновявам всяка седмица с нови идеи, осъзнавания и съвети, как вие самите можете с лекота да подобрите вашите здравословни навици и изобщо вашето отношение към храната и начина, по който се грижите за вас, за което ви благодаря от сърце предварително. Никога няма да забравя един особен момент в живота си, когато влезнах в един магазин, в който съм влизала хиляди пъти и съм си купувала стотици неща от него, но след дълго проучване и четене по темата за здравословните храни, практикуване на определена хранителна диета, в един ден просто влезнах в този магазин и се почувствах като извънземно, защото се оказа, че почти от всички храни, които до този момент бях консумирала и знаех, сега вече не можех да употребявам и не знаех какво точно да си купя, а и от нещата, които трябваше, според новите ми разбирания и виждания за храната и новите стандарти, които бях определила за себе си, то почти в тези магазини нямаше нищо, което да си купя. И когато започнах да чета опаковките, защото и аз, може би като мнозина от вас не ги четете, когато започнах да чета какво съдържат всъщност храните, които най-често купувах тогава, осъзнах, че първо вече не мога да ги купувам, второ видях, че много малко хора ги четат изобщо. И искам да ви накарам да се замислите, защото е важно какво купувате, за какво си давате парите, защото вие в момента може да не осъзнавате и да не виждате вредният ефект от всички изкуствено добавени химични хранителни добавки в храната, но във времето, рано или късно, те по някакъв начин не ни влияят в полза на подобряване на нашето здраве, точно обратното. Искам да насоча днес вниманието ви към това да си изградите като навик винаги да четете съдържанието на храните, които купувате, и ако има нещо, което не знаете какво е то, по-добре да не купувате тази храна или предварително се информирайте как това неизвестно нещо точно ще ви направи по-здрави или не, и едва тогава предприемете действие дали да си вложите парите в дадена храна или не, защото единственият начин, по който ви да повишите вашата покупателна култура, е като започнете да се интересувате какви точно храни купувате. И опаковката, която виждате, не е достатъчно, за да знаете за храната. Задължително трябва да четете нейното съдържание и вече съвсем осъзнато, имайки на предвид абсолютно всички възможни последици и рискове, които крият изкуствено добавените химични съставки, вие на база всичките си тези знания, които имате, съвсем съзнателно да направите
избор. И в това видео искам да ви помогна за какво най-много да внимавате, когато купувате определена храна. Има няколко основни неща, на които вие трябва да обърнете внимание преди да решите да закупите дадена храна от супермаркета, за да може наистина в дългосрочен план да сте спокойни, че вие сте направили най-правилния избор, а правилния избор правим, когато сме добре информирани. Оказа се, че темата е неизчерпаема и аз тук реших да насоча вниманието ви само към 7 основни хранителни добавки, които са най-често срещани в храните, които най-често купуваме, с идеята да започнете да внимавате, да четете етикетите и когато имате избор да изберете храна, която има най-малко от съставките, които вредят на вашето здраве. Ако решите да се грижите за здравето си в дългосрочен план, вие наистина трябва да внимавате не само при всяка хапка, но и при всяка покупка на храна. Вие трябва да знаете тази храна, какъв състав има и най-добре кой е нейният производител, защото особено за храните, които ги има на нашия пазар, няма смисъл да си даваме парите за неща, които идват от дълги разстояния, което увеличава вероятността те да съдържат химични вещества, които да запазват тяхната дълготрайност и които в същото време не работят добре за нашето здраве. Така че винаги предпочитайте да си купувате местни продукти от местни производители и разбира се, възможно най-чисти. Преди да ви разкажа с съставките, за които трябва да внимавате при закупуване на храните, искам да се замислите върху това, вие защо най-често си купувате храната. И по-точно, дали е водеща цената, вкуса или търсите наистина качествена храна, която тялото ви максимално да се възползва от нейните хранителни вещества. За да правите правилния избор, вие трябва да имате в себе си някаква основна базова идея, която да ви води и която да ви помага най-лесно да направите избора. След малко ще ви разкажа за нещата, които трябва да внимавате задължително. Вие можете да ги поставите тях като база, т.е. да купувате храни, които не съдържат тези вещества. Оказва се, че темата е неизчерпаема и аз ви съветвам да изгледате видеото, към което ще оставя линк под това видео и в което се разказва за опасността от храните, които ни заобикалят и как ние можем наистина да подобрим нашата покупателна култура, когато сме малко по-добре запознати с тяхното съдържание. И нека сега ви разкажа за какво наистина трябва да внимавате най-много. Преди да продължим нататък, искам да ви предупредя, че информацията, която предоставям, е с препоръчителен характер и не е медицински съвет. Каналът BioLife не носи никаква отговорност за споменатите методи на хранителни режими, рецепти и лечение. Когато решите да закупувате някакъв вид месо, имайте на предвид няколко неща. На първо място, много често прясното месо изглежда наистина апетитно и червено, но търговците добавят допълнителни добавки, които го отсветяват. В срочен план те не влияят добре върху нашето здраве. Когато избирате да си купувате някакъв продукт от пилешко месо, имайте на предвид за инжектираните химикали и хормони, които евентуално са добавени към това месо. Няма предварително как да ги знаете тези неща, разбира се. Може би трябва да имате някакво набито око за по-качественото месо и по-качествените продукти или най-вече сами да проучвате производителите на тези продукти и лично да се запознавате с процеса, по който те ги произвеждат или отглеждат и така да правите по-здравословният избор за вас. За любителите на пушеното месо имайте на предвид, че много често пушените продукти добиват този вкус не защото са пушени по естествен начин, но много често тези меса са направени по бързата процедура, за съжаление, с накисване в разни химикали, които са канцерогенни за нас хората. Така че отново четете, проучвайте и правете правилния избор. Друг не по-малък проблем са така известните ета, които добавят в храните. Нямаше как да не се спре на тях, защото те са почти във всяка една храна.
те са така наречените осветители на храната и много често, за съжаление, те се добавят точно в нещата, които купуваме най-вече за децата си. Това са близалки, жилета, кексчета, бисквитки и всякакви там други тем подобни. Когато четете опаковките на тези храни, внимавайте за ета от Е100 до Е181, които са много опасни и около 15% от тях са карцерогени. Много често те се произвеждат от катран и нефтени заривати. Предполагам, че не искате това да имате в тялото си, нито пък и в телата на децата си. Точно тези ета влияят върху нервната система на децата и затова много често, когато те употребяват повече от тези храни, те са така наречените хиперактивни, по-нервни, по-разфокусирани. Е123 и Е124 са добавени към чипсовете, снаксовете. Така че много ви моля, когато купувате тези храни, четете много добре техния състав, особено ако са написани с много ситнички букви. Те производителите, ако искате вие да знаете какво има в тези храни, няма да ги пишат с ситни буквички, нали? И особено бъдете внимателни и осъзнати за децата си, защото здравето на децата не е нещо, с което можем да си играем, а напротив, като родители, ние трябва да бъдем изключително отговорни за това те да се чувстват добре и да растат здрави, и отговорността за това е изцяло наша. И смятам, че в днешно време, когато имаме толкова много информация и можем да правим по-информирани избори, ние трябва да бъдем безкомпромисни към избора, към всичко, което избираме за тях и най-вече за храните, с които избираме да ги храним. Всички знаем, че търговците имат интерес хранителните продукти да бъдат трайни и с това добавят различни видове консерванти. За съжаление, ако видите, че храната, която избирате да купувате, съдържа добавка от Е200 до Е290, това са опасни консерванти, които са канцерогени. Представете си, те наистина правят храните трайни, но какво се случва, когато попадат в нашето тяло и нашите тела стават трайни и после не е чудно, че когато умрем, труповете не могат да се разлагат с толкова бързо, колкото се разлагали труповете нашите баби и дядовци, който не знам дали сте се замислили по темата, но това в един момент може да се окаже голям проблем. Добавката Е215 е известна, че е опасна, защото предизвиква алергии, а Е250 е изключително опасна за бебета и малки подрастващи дечица, защото тя е силно канцерогенна за тях. Списъка на етата е безкрайен. Аз тук само ви насочих вниманието към много малко от тях. Ако питате мен, видите ли в храната, по-добре не я купувайте, или ако я купувате, не го правете всеки ден. Друго много интересно за мен е било винаги факта, че се добавят изкуствено витамини и минерали в храните. Защо изобщо трябва да се добавят изкуствени витамини? Така или иначе, учените отдавна са установили, че клетките не допускат витамини, които са синтезирани по неестествен път, т.е. синтетични витамини. Те просто не се усвояват от организма. Тялото е достатъчно умно и интелигентно да разпознае един синтетично синтезиран витамин С от този, който би получил от една ябълка или от лимона. Така че добавянето на допълнително витамини и минерали в храната единствено може да ви накара. Се замислите дали си струва изобщо да си давате парите за нея, или не е по-добре да ги инвестирате в някой хранителен продукт, където ги има тези витамини и минерали в техния естествен вид и в състояние, в което те наистина ще бъдат усвоени от вашето тяло. Друго нещо, за което трябва да бъдете изключително осъзнати при закупуването на някаква храна, в която няма захар, защото в един момент се оказа, че захарта е проблем. Според мен всичко, което не е естествено, е проблем, включително и неестествените захари, които най-често се добавят в газираните и енергийните напитки, в дъвките и всякакви там други сладкиши, бисквити и неща, които минават за по-здравословни, защото нямат захар, а в същото време с захар. Това е така, защото захарта наистина липсва в тях, но тя е заменена с нещо много по-опасно и това е аспартан или захарин. Аспартан е
пъти по-сладък и затова пък в същото време е една от причините при дългосрочна консумация да предразполага тялото ни към затлъстяване. Захарина е по същия начин. В интернет ще намерите много информация за вредите от аспартана, който причинява разнопосочни болести и в това число не само предразположеност към затлъстяване, но и хиперактивност, остра мигрена, домашни разстройства и много други. А за захарина е известно, че причинява рак на пикочния михур и рак на шийката на матката. Така че следващия път, когато си мислите, че купувате здравословен продукт без захар, наистина замислете си колко е здравословен. И ако често си купувате колбаси, сушени подправки, всякакви сухи супи, готова или полуготова храна, искам да бъдете внимателни и да четете опаковките за тях дали съдържат мононатриев глутамат. Мононатриевия глутамат дава един нито сладък, нито кисел, нито солен вкус, който пък ни кара да се пристрастяваме към него. Когато са правени опити с мишки и са хранени с храни, които съдържат мононатриев глутамат, са установили, че той всъщност разрушава тези клетки в мозъка на мишките, които отговарят за чувството на глад и на норменото тегло. Това е една от причините ние да се пристрастяваме към тези храни, които го съдържат, да искаме да ги ядем непрекъснато, защото всъщност ние губим реална представа дали сме нахранени или не и това съответно, когато го правим постоянно, ние започваме да затлъстяваме и после си имаме редица други проблеми. Искам да ви кажа, че от всичко, което чухте до сега, темата не се изчерпва. Оставям на вас вие сами да проучите повече за съставките на храните, които купувате и още сега, даже ако ме питате, най-добре отворете хладилника и шкафовете и вижте за какво точно сте си похарчили парите, защото единственият начин ние да спрем този порочен кръг, в който ние несъзнателно купуваме храна, която в дългосрочен план ни разболява не само нас, но и нашите деца и така предаваме едни вредни навици в поколенията, които не можем да изкореним. Единственият начин това да престане е да повишим нашата покупателна култура, да имаме високи стандарти за храната, която избираме, защото нашите тела не са кошчета за боклук, нали така? А и не вярвам, че вие искате да давате парите си за бизнеси, които работят в ущърб на вашето здраве. Замислете се и върху друго нещо. Докато има кой да ги купува тези храни, ще има и кой да ги произвежда. До сега, ако не сте знаели за всички тези неща, в днешно време, когато имаме толкова много информация и сами можем да се ограмотим, вместо да чакаме на експертите, на учените и на някой друг да ни каже кое е правилно за нас, кое не, ние е така, докато ги чакаме, ще се разболеем от някоя друга болест или живота ще ни премине съвсем неосъзнато. Моля ви, бъдете загрижени и внимателно избирайте храната не само за вашите деца, но и за себе си, изобщо за цялото си семейство. Все пак, животът е прекалено кратък, за да инвестирате време и пари в неща, които не работят в ваша полза и които по никакъв начин не ви помагат да живеете по-добре и да бъдете по-здрави, нали така? Знам, че всичко това ви изглежда изключително безобидно, защото въздействието на вредните храни и химии, които има в тях върху телата ни, не става веднага. Те работят с натрупване и когато ние разберем, че имаме някакъв проблем, много често е много късно или нямаме енергия да се справим с проблемите, които имаме. Аз смятам, че е много по-лесно да правим избори, които не биха довели до тези проблеми и още повече да изградим навици, които са за времето да надграждаме и които да ни помагат да бъдем здрави, това започва не само от първата хапка, но и от четенето на етикетите на храните, които купуваме или с събуждането на интереса в нас към самите производители, които ги произвеждат, защото колкото е голяма отговорността към нашето купуване на тези храни, толкова е голяма отговорността на техните производители, те да ги произвеждат. Между другото, сега се замислям защо изобщо трябва да се произвеждат стоки, които не ни помагат да бъдем по-здрави или да живеем по-добре. От една страна имаме производители, които произвеждат
стоки, които не влияят добре върху здравето на хората и те напълно разбират това, за това се измиват ръцете, като слагат предупреждителни знаци, че вредят на нашето здраве или че съдържат определени хранителни съставки, като се прехвърлят отговорността към нас, ние да избираме, връщайки се в реалността, така ли, че вече ги има тези стоки, ние живеем в тях и те са ни накарали да придобием живото застрашаващи навици. Това, което ни остава е да бъдем малко по-осъзнати, да си научим да бъдем малко по-отговорни, когато закупуваме определена храна и да мислим по-скоро да мислим как тези храни ще ни повлият в дългосрочен план и дали резултат, който ще получим, е това, което искаме за себе си. В крайна сметка всеки избира сам за себе си. Аз само искам да ви напомня, че живота не е нещо, което ни се случва само днес. Живота е още години напред и наистина зависи как ще го живеете. Това в голяма степен зависи как мислите и как се чувствате, което в голяма степен зависи от вашето здраве. А вашето здраве е всеки ден, който правите. Ако всеки ден се храните, то храната определено заслужава вашето внимание и вие определено трябва да искате винаги най-добрата храна за вас. И ако някой ден отидете в някои от хранителните магазини, пазарувате често и се почувствате като извънземно, не се притеснявайте, няма да сте единствения. Тогава ще бъдете сигурни, че наистина сте достигнали едно друго ниво на осъзнаване по отношение на вашите хранителни навици и храната, която избирате за себе си, за което бих могла само да ви поздравя. И не се притеснявайте. Във всеки един магазин ще откриете храните, които ще бъдат подходящи за вас и ще отговарят на новите ви стандарти и изисквания по отношение на храните. За щастие има много отговорни производители на храни, които наистина искат да създават храни, които подкрепят здравето на хората, а не правят точно обратното. И вярвам, че в бъдеще ще има все повече такива производители. Но това зависи от нас, потребителите, нали? Защото ние избираме кои храни ще купуваме и по този начин ние избираме кой бизнес да стимулираме. Тези, които работят в ущърб на нашето здраве или тези, които го подкрепят. Избора е винаги ваш. Аз само ви дадах още една идея как бихте могли да го правите по още по-добър начин. Надявам се днешното видео да ви е било наистина полезно и мотивиращо и още утре или при следващият пазар да започнете да четете етикетите на храните, защото всяко нещо, което правите всеки ден, колкото и малко незначително да изглежда, има значение за вас и вашия живот. Много лесно ще ви бъде да избирате храната, ако имате един критерий. Тя да бъде максимално чиста от всякакви неестествени, хранителни, синтетични добавки. Колкото по-чиста е дадена храна, толкова по-добре ще бъде за вас. А ако пък все още не можете без онези вкусни храни, които знаете, че в дългосрочен план не биха довели до нищо добро по отношение на здравето ви, може просто като начало да бъдете добри към себе си и да ограничите техния прием, докато в тялото ви не бъде достатъчно готово тотално да се откаже от тях по съвсем естествен път, без да се насилвате, разбира се. Все пак всичко трябва да се случва с лекота, с хармония с вас, с вашето постепенно осъзнаване и порасване. Благодаря ви, че останахте и днес с мен. Напомням ви да споделяте видеото, ако смятате, че то ще бъде изключително полезно за вашите приятели, особено ако те имат деца, защото ние всички заедно сме отговорни за здравето на нашето общество и смятам, че е редно, когато ни попадне някоя полезна информация, да бъде споделена, за което ви благодаря предварително от сърце. А сега ви желая един прекрасен ден. Отделете си време да преосмислите това, което научихте. Вижте видеята, които ще оставя, към които ще оставя линк по това видео. Едното видео ще бъде за малко повече за храните, а другото е за видео, което направих за храните, които пораждат зависимост, ако не сте го гледали. Смятам, че ще ви бъде много интересно и ще ви помогне при избора на храните, когато отивате в хранителния магазин. Благодаря ви
Благодаря ви, че гледахте. Благодаря ви, че останахте с мен. За мен беше истинско удоволствие и се надявам наистина да съм ви направила малко по-осъзнати и да съм ви подтикнала да бъдете малко по-отговорни, когато решавате да давате парите си за определена храна. Пожелавам ви един прекрасен ден и ви напомням да се обичате, защото когато се обичате, грижата за вас ще бъде нещо съвсем естествено, а и обичайки се, вие никога няма да похарчите парите си за нещо, което в дългосрочен план ще ви навреди по някакъв начин. Грижете се за себе си, обичайте се и до нови срещи! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.